Здравейте, днес сме на Автомивка Energy и в това видео ще ви покажа как да си обмиете колата стъпка по стъпка по най-ефективния начин. И преди да започнем, искам да ви покажа колата. Елате да видите. Елате не ся колата. Снимай джамсите. Ето виждате колко са мръсни. Цяло моята кола е черна и в момента се е нагряла много. Затова първото нещо, което ще направя е да опада. Етика, не забудь, само с картата и нося да скарате тук, както може да видите. Имате кредит от 30 лева. Сега, взимам си пилета за отстойката и избирам по вторите 150 бара, като минавам отгоре отдолу, само за да опада колата. Вече след като съм намокрил колата, натискам си стопа и го оставям пълно круш. Така, следващата програма, която ще използваме е активна пея и това е главният препарат, с който ще си измием колата. За целта натискаме тук и вземем матуча, тя стръгва автоматично. Няма нужда да стръгва. Налятаме цялата кола. Сега ставам горе-долу около минута да се накисне. И сега нещо много важно, което повечето хора не знаят, когато си мият колата и какво правят масово, което грешат хората. Минават колата отгоре надолу с водостойка. По този начин трябва да се стича и не виждате къде сте минали. Когато ако минихте отдолу нагоре, горе пяната ще остане и така винаги ще знаете къде сте минали с водостойката и къде не сте минали. А и препарати се стичат двойно. Сега, за да ме разберете по-добре, ще ви покажа в действие. Аз си избирам водостойка 150 бада. И вижте сега, ако мина отгоре надолу, да видите как пяната се стече, няма да мина навсякъде с водостойка. Ето този начин ни позволява да си измием колата много по-ефективно. Когато я мием отдолу нагоре. Няма съм на финал близко. Да покажем на хора. Ето виж как мия препарата е два пъс.
Защо се умия така колата много по-добре? Поради две причини. Защото винаги знаем къде сме минали с водоструйката и къде не сме. Защото където не сте минали, препарата остава, не се стича надолу. И когато минем препарата отгоре, той се стича надолу. Така все едно препарата минава два пъти през дадената повърхност и се измива двойно по-добре. Сега преминаваме към следващата стъпка, тя е полираща вакса. Това е защитен слой, който предпазва боята на колата от слънчевите лъчи, от намокрене, от прах и от надиране следователно. Затова е хубаво се слага полираща вакса. Как е нанасяме? Избираме полираща вакса и опанете нанасяме в колата. Сега паузираме и минаваме към, може би, най-добрата програма за мен на Energy-то. И това е финално изплакване без петна. Това е специална вода, която минава през обратна осмоза. И когато измием колата с тази вода, няма да остане на петна. Тоест не се налага да подсушаваме и няма да остане на петна. Ето за целта изжимаме финално изплакване без петна и минаваме цялата кола с тази вода. И колата е измита. Сега се страна на чуча. И съм само да видите. Елай тук покажи на хората. Виж колко пише на таблото. 23,89. Песне от поведече. Стиме му веневе тек. 23,89. Това значи, че за 6 лева 10 стотинки убив в колата, като аз се бави в СА да ви обяснявам. И специално колата беше много мръсна, което означава, че с един средно замасен автомобил за 5 лева най-спокойно ще може да си намерите колата при нас. Сега спрем кипа на пауза, ще изчакаме колата малко да я съхне и ще кажем финалния резултат. Да направим сравнение преди и след. Сега докато я чакам да изсъхне, ще изкарам с теб. Вижте какво интересно нещо сега. Чадър. От тази зажегите идеално. Само го разтаряш и веднага ти застава на таблото и ти пази. Когато искаш да го събереш, прибираш го и си го слагаш някъде, където ти е удобно. Ако имате интерес от такива чадъри, може да ми пишете налично и ще ви предоставим. Така, скарвам с стелките и като чакаме колата да е съхне, това са щипки, където се защикват стелките и може да си ги умнете. Цяло аз съм с гуми на стелки и ми е много дълго. Нажал. Не, бен. Да не пата. Ето, карвай с картата. Скиме водостроител 150 бара. За още 20 тинг се измики стелата. Така. Сега елате кадра. Взела с стелките. И отиваме към пръкосмокачите. Покажа по-яме на нашата автоми. Ето както може да видите, тук има още едни щипки за стелки, но те не са за да си умиете стелките, а за да си сложите да изсъкнат. Не се чуете къде ги закачите по оградите, по чадърите, по прокосмокачките.
Ето, много просто. Защипвате и забравяте за тях, буквално. Защото сме виждали много хора да си ги забравят. Ела, тая е друга тема. Сега ще ядем едно перо. Малко да спалим водата. Кома е клиста, ще ви махме. Водата се спаля последния начин. Отгоре надолу. Още много пъти. Колата вече коесътна малко, не може да изчакаме да изсътне изцяло, сколько бързаме, но елате с мен, искам да ви покажа резултата от използване. Да видите как няма нито едно петно. Елате с мене. Ето са, покажи. Ето на огледалото. Стигна огледалото от близко. Ето, няма една капка. Няма нито една засъхнала капка да остане на петне. Снимай тук другите стъкла. А стъклата най-ясно може да се види. Няма една капка да остана на петно. И това е най-ефективният начин да се умиете колата за 5 лева. Последвайте нашия канал, където ще качваме още много полезни видеа. Ще качваме и видеа за как да се умиете колата по-професионално, не както го направих в случая отгоре-отдолу. И ще има много още интересни неща, също и промоции ще има, който следва канала, ще има промоции, така че със сигурност следвайте, ще ви бъде полезно. И елате ни посетете, намираме се в град Ловеч, на улица 816, Автомивка Energy. Ето, ела покажи на хората Автомиста 5, както кажи до Автомиста. Това да кажи къде ще намираме. Ето улица Осанска, вижте откъде, работата по тъжи. Следите канала за още полезни съвети, ще има и промоции в бъдеще. Работим денонощно, има 4 клетки за самообслужване, 4 прахосмокачки и се надявам това видео да ви е било полезно.